Шокиращи нови правила за пешеходците. Чуйте какви са те. Първата промяна в закона е, че пешеходците преди да навлязат на платното за движение, трябва да спрат, да се огледат наляво и надясно и да се съобразят с приближаващите се пътни превозни средства и да подадат знак, че ще пресичат. Втората промяна в закона е да не се използват мобилни телефони и други мобилни устройства за комуникация, както и други средства, отклоняващи вниманието им. При установено нарушение глобата е вдигната в размер от 50 на 100 лева. Остава си законът, който задължава пешеходците да пропуснат приближаващите релсови превозни средства. На пешеходците също така е забранено. Пешеходците нямат право да пресичат платното непосредствено пред и зад спряла автобусна спирка. Те са длъжни да изчакат автобусът да потегли и едва тогава при осигурена видимост да продължат пътя си. Тази мярка е въведена заради редица инциденти с внезапно изскочили пешеходци зад релсови средства на спирки. Увеличават се и санкциите при определени нарушения. Глобата за пресичане на червен сигнал на светофара се увеличава от 50 на 100 лева. Същата глоба се прилага и при пресичане на ограждения, където това е изрично забранено. За първи път от DriveSafe.bg ще споделим нашето лично мнение и то е, че тези правила имат смисъл, макар и да са малко спорни. Спорни, защото дават възможност по този начин да се вмени вина в пешеходеца, че е направил нещо грешно, както и че трябва да се съобразява с трафика, което на практика отнема предимството на пешеходеца, а за него са ни учили, че винаги е с предимство. Обаче, от друга страна, всички трябва да имаме обща отговорност да опазим живота на пътя и е критично важно както шофьорите, така и пешеходците да имат обща отговорност за опазване на човешкия живот и да се съобразяват с пътната обстановка. Нерядко ни се е случвало на нас самите непосредствено преди пешеходна пътека да не изкочат внезапно пред автомобила, въпреки че той е със съобразена скорост. Колкото до устройствата, които разсейват, човек може да се разсее и с залеза или с ято птички. Не сме много съгласни с тази мярка. Според нас трябва да има масова кампания, която да ограмотява, не да се налагат непрекъснато глоби за какво ли не. Без самосъзнание и чувство за самосъхранение няма да се променят драстично нещата, а това не става само с глоби. Ние от DriveSafe.bg ще продължим да даваме предимство на пешеходците, направете го и вие. Много ще се радваме да споделите с нас какво ви е мнението по този въпрос, който засяга всички ни.